Здравейте! Вие сте с каналът на Ляв прав. Повечето от вас знаят, че Тинко преди две седмици имаше матч в Англия. Той се изправи срещу непобедения до момента Ибрахим Надим, боксер, който е ставал шампион за аматьори на Англия. Във визитката си Ибрахим имаше 9 победи от 9 мача и най-интересното за него беше, че негов треньор е Рики Хетън. Всички знаете, Рики има мачове с Флойд Мейуедър, с Мани Пакияо. Той е един от най-добрите английски боксьори, един от най-добрите боди пънчери, според мен. Като цяло много сериозна визитка както за Ибрахим Надим, така и за неговия треньорски щаб. Но за наше голямо щастие, Тинко успя да го победи по точки в 6 рундов матч. Тази победа изстреля Тинко с цели 210 места в световната ранглиста и непосредствено след матча, не знам дали тип вендета или просто от желание, друг непобеден боксер от Англия предизвика Тинко. Боксер в лицето на Брад Странд, боксер с 9 победи, 0 загуби, намираш се на 107 място в световната ранглиста. Знаете, Тинко не бяга от предизвикателства, така че мисля, че Тинко има какво да каже на Брад. Hey, Brad, I heard that you want to fight me, so I'm ready mate, anywhere, anytime. If you want this fight to happen, call my manager Vasco Alexeev and we will arrange it. I'm ready for you. Anytime, any place, anywhere. Tinko is ready, Brad. If you want that fight, you can box him. And something very interesting, Brad, if you want to learn something from Bulgaria, as we say here, from where the sun rises, или откъде изгрява слънцето, you can box, brother. You can box with Tinko as well. I'm ready, mate. Let's go. Let's do this. Благодарим на всички за подкрепата, която показвате, като натискате лайк бутона, като се абонирате. Ако искате да подкрепите Тинко в професионалната му кариера, харесайте това видео, споделете го с приятели. Ако искате да им подкрепите нас двамата с нашия YouTube канал, да се развиваме и да растем, направете абсолютно същото нещо. А сега може да се насладите на матчът между Тинко Банабаков и Ибрахим Надим. Сейчас.
ти!
Second down, grab the football. Stop! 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 St
Ladies and gentlemen, just before we receive your referee to the system, let's please show a round of applause for both fighters. After
After an outstanding six rounds of action, your referee John Wakeman scores the contest 58 points to 57 points for your winner. From the blue corner, Tim Cole Bakar. And your appreciation, please.